Здравейте всички, аз съм Компютър 1, тук до мен е Фълкале и днес снимаме една игра, която се казва Umber Strike. Нещо много ми лаги, такова. Ще ви обясня някои работи. Ще изляза за малко телефон. Килваме се! Не, базиканта. Ей! Да, ние ще килваме за пари, така. Ще ви кажа как някои работи в играта. Значи, ето тук ви спаунва. Не трябва имате тази броня. Ето какво Вече ме заедри. Ще е такова обикновено вече. Аз съм просто броня. Ще имате такова. Ще имате тази пусто. Члена перманент. И тази енка само члена перманент. Сега помириш и това. Значи, ето тук са новите работи. Чата. И тук си пишете всички плеери. Основно са в чата. Ето тук може да си визирате плеер, да си искате тук. Например, може да го добавите за френд, такива глупости. Иначе да са спами на него 2 пъти. И ето към спами. Така. Значи, за да играете, натискате play. И ето тук ви излизат абсолютно всички сървъри. И, например, си избирате този, който искате си изберете. И тук ви излизат сървъри. Ето това е моя, т.е. парола, но по принцип някой не са. Се тревожи, няма да кажа на никой вампир, че се криеш ми. Ето аз отварям, аз си знам паролата. Значи 2. И натискате ОК. И ви тръгва. Но не е на всяко стане, иначе ако сте хакер, може да му добиете паролата. Значи това е общо взето за игра. Тя е една забавна игра. Сега ще ви покажа какво се прави. Велислава, слизай долу. Добре, къде си? Слизай долу. Тън! Значи, основното е да са килите. Ето, например, ще демонстрирам, Велислава ще убива. Ей! Ако седите в главата, ви излиза хедшот. Ако е в тялото, нищо не ви излиза. Ако е в тъшака, ви излиза на чорт. Чакай бе. На чарт! Гледай видеото. На чарт е когато оцелите в тъшака. Мъкни е разползени лични думи. Не ми покажа за личните думи. Стой тук да покажа какво става. Значи в главата е хедшарт. Абе, стой на едно място е. Чакай за теб. Стой така. В главата значи хедшарт, а в тъшака на чарт. Ето аз съм забиснал. И така, ние сега ще килваме за пари. Значи парите... Един момент. Да си го направя така на голям екран. Ама не знам сега как се използвам. Велиславе Гилнима. Да, виждате, има много мапове. После ще кажа как да си направите сървър. Така. Значи ето тук може да таковате. Това Alt плюс F е за цял екран. А това Alt плюс M е да си сменяте такова. Да си сменяте от коя страна сте, ако сте от червената, да се смените от синята. Значи, ето това е общо взето шопа. Ето тук са ви парите, с кредити. Ето това е шопа, тук са новите работи. Аз съм първия българин, който снима на... Може би аз така мисля, съм първия българин, който снима на Умбъртрек. Те не са тегли, не знам, ако искате се изтеглете, ама няма ползи. То си е същото. Така, се надяваме, че така се оправи. Се нареща на играта. Съветът ще изпрати сега 2-3 не водят. Кредити, трябва да имате кредити да се изпрати. Но може да се пари и да не ги защото не сте достатъчен левел.
Значи левело сега аз не знам Не съм играл само вампири. А тук Бях са ви Шекспир парите. в учене. Има и хакове, но аз По-добре пахни от резюмето си. Добре, тръгваме. Не искате да вадите веднага За да купите оръжие, натискате buy. Тук избирате за колко време. Ако искате на перманентен, Ти показваш вярност към съвета. Загуби правата си. Защитата като целенасочена заговорничиш. Колко грижа да ви заговорнича. Приятелите ми не са ваш проблем и да нуждаете от защита. ако искате Пускате я намира. Никога на събрания. Не обича да участва никъде. Аз съм президент. Най-добрата ти приятелка, невъзможно. Съжалявам, вярно. Изчезвай преди да пострадаш. Някога изобщо не е забавно. Вече е една от нас. И не ми заплашва. Ти може да не си, но малките ти приятели са заплаха. Да започваме. What? Предай То ги. ги вкълям се теб. Ако предпочитате, ще си понесеш заданието от тяхно име. Ние ще получим кръв. Тра-ла-ла-ла. Славе, сега да играем на такава истинска игра. Имате малко защита, не може да цепите. Малко. Например, и това е така играта. На мен ми е трудно, ако ме разбирате, защото много ми лади. Ей сега, мамо. Ето тук е живота ви, тук е броня. Начало. Няма никаква броня. Сега обяснях, ама Няма нищо. Аре, трепи. Чакай, Ники. Ай, сега убиваме. За сега това беше. Ще направя, може би, още клипове. След малко ще започна да... Всъщност още ще покажа как се прави сервер. Ай, убиваме. Ай, не са ли гъви, бе? Какво? И лечите себе си в съвет. Никога не гласувате. Въртя се около теб, въртя се около теб, въртя се около теб. Чао. Ой, Да, беше вкусно. Значи то, просто така. И натискате тук Create Game. И тук си избирате работи. Ето тук са всички нива, ако искате си ги разгледайте. Lost Parodius, Monkeys, The Warhol, Temple Craven. Тук преди беше гадно. Има портал, аз ще го покажа. Sky the Tower, Sky Garden, Cover Strike, Space Alpha. Има доста работи, доста хубава игра. Който иска да се играе, тя не е за теб. Великаве излез от сървъра. Деспарова. Искате ли антивампирска мъгла? Не. Ще си я дал иначе защитава смъртните. Великаве, имам нов сървър, паролата му е 24. Можете да си вървите. Ето така се прави сървър. И който иска вече се влиза в тази парола, защото не може да се не знае. какъв е новия сървър? Ники. Искам. Същия е. Само че Temple Craven. Да покажа портала. Чакай. Значи Join Let. Ето тук виждате малко по-така. Не бе, как се казва сървърът? Същото име, бе! Ники ли? Да. О, Значи, за да отворите портала, вземете. трябва да умрете. Може право умрете. Паролата. 1, 2, 3, 4, айде. Най-тъпта парола. Какво? 1, 2, 3, 4, айде. Татарадан. Значи, на това му цепите и скалчите, не е скалчите, просто цепите. Слизате долу, цепите до този. Знам, че сега всичко е Цепите до този нар. Искаш да продължиш напред? Няма. И ето го портала. Отивате и сте в мястото. Е историята на Umber Strike. Това е много среден пръст. Не знам какво да казва. Ето тук е историята. Така, тук е някакви измисленки. Дрън. Тук са имената на създателите. Не баш на имената, а
И така. Какво прави сега? Аз донесох и го познавам. Ако тази нагласа Приятелата. А за да се върнете, просто отивате в това състояние и връщате и респаунвайте. Не харесва вампири. Защо не срещна подходящата? Ние най-вероятно ще спираме тук. Аз ще правя и други работи. Сега. Други работи на Umberstrike. Всичко ще е готина. Ще сложа линк в описанието. Чакайте се да направя на Twitch. Режисьор на доблажа Петър Барбалов. Вървите и дате. Шифти по принцип трябва да попаднете надолу. Какво? Шифти трябва да попаднете надолу. Не знам защо не стана. Това беше всичко от мен. Аз съм Компютрикс 1. Абонирайте се, лайкайте. Добре. Жените